Руди си спомни за един конкретен ден по време на лятната си ваканция, денят, в който премина от 6-ти клас. Докато Руди и приятелите му, Мейсън, Зак, Дейвид и Нейтън, планираха да прекарат нощувка заедно, се събраха в къщи на Зак. Участваха в типични момчешки забавления по време на нощувка, играеха видеоигри, беседуваха за различни теми и споделяха анекдоти. Обстановката се промени, когато чуха мистериозни звуци на драскане на вратата, приличащи на тези на котка. Заинтригувани и леко разтревожени, решиха да проверят шума, като Мейсън забеляза странното отсъствие на забележки от страна на героинята от видеоиграта, госпожа Форчън. Шегувайки се по темата и я сравнявайки с тъп, крипипаста, приятелите решиха да изследват гората зад къщата на Зак. Въпреки началните колебания, снародиха се с фенери, топори, бейсболни булгари и ножове. Запазвайки груповата си едрост, се отправиха към гората, като Руди носеше пухкава маска за необичаен дегис. Докато се придвижваха из гората, Мейсън внезапно се срина, като държеше лицето си, следван от Руди и Нейтън, които изпитаха дръскотини от котешки вид. Ситуацията се влоши, когато прерязана ръка с светло-сини катерачи нападна Зак, предизвиквайки паника сред групата. В хаоса се сблъскаха с пухесто същество с котешки уши и опашка. Руди осъзна връзката с мълчанието на госпожа Форчън и настоя Мейсън да го защити. След кратка борба се оттеглиха в къщи на Зак, събудиха родителите му и ги информираха за странните събития в гората. Нейтън, възстановяващ се от изпитанието, предостави малко информация за съдбата на Зак и Мейсън. Няколко месеца по-късно Руди разбра, че приятелите му бяха убити от котешко същество. Тревожно, той получи съобщение от телефона на Зак, заедно с селфи, представляващо котката. Ополчен, Руди реши да продължи разследването. Докато се връща в гората, чу котешки звук и бързо се оттегли, за да избегне срещата с мистериозното същество. В момента на написването на този текст, Руди забеляза две светещи очи извън прозореца си, карайки го да се чувства тревожно относно това, което може да следва.